Байден се отказа от президентската надпревара, водещата международна тема, а републиканците пък поискаха той да напусне Белия дом веднага. Драматичните събития са необичайни за президентските избори в Съединените щати, но не и неочаквани, след като в последните дни повече от 30 конгресмени и демократи призоваха своя президент да се оттегли. Нека да видим. За пръв път от над половин век действащия президент се отказва от кандидатура за нов мандат. През 60-те го прави Линдън Джонсън, но тогава той започва войната във Виетнам и осъзнава, че е станал толкова непопулярен, че няма шанс да бъде преизбран. А отказът в мирно време и само 3 месеца преди вота е още по-необичаен. Байдън го нарече избор в името на интересите на страната и партията и каза, че ще се фокусира върху останалите 6 месеца от поста. Повечето наблюдатели смятат, че президента реално би искал друго, но натискът върху него е прекалено голям. Лошото представяне в телевизионния дебат с Доналд Тръмп отключи масова тревога в Демократическата партия. Въпросът вече не беше дали Байдън е способен да бъде президент още един мандат, а как да се отговори на гражданите. Процентът американци, които смятат, че Байдън е престарял и неспособен, непрекъснато се увеличаваше. Не само в щатите, където борбата не е решена, но и места като Вирджиния и Миннесота, където уж победата на демократите изглеждаше сигурна. В отделно изявление Джо Байдън каза, че подкрепя вице-президента Камала Харис като кандидат за вота през ноември. Но той не може да и прехвърли делегатите, които спечели в предварителните избори. Така Конгреса на партията през август ще реши кой ще е кандидат. А републиканците веднага се нахвърлиха на Байдън. Доналд Тръмп каза, че и сега не става за поста, а председателя на долната камера на Конгреса, Майк Джонсън, поиска президента да напусне веднага, а не през януари. И така, темата продължаваме заедно с Милен Керемичев, бивш заместник министър на външните работи, международен наблюдател, когато включваме на пряката ни линия. Здравейте, господин Керемичев. Здравейте, добро утро. Големия въпрос, който стои до момента, е кой демократ ще се бори за гласовете срещу Доналд Тръмп? Всъщност, това, което се случи последните дни, беше един вътрешно партиен преврат, който обедини могъщите демократи като семейство Клинтън, семейство Обама и други влиятелни, Нанси Пелоси, други влиятелни демократи, които направиха всичко възможно да разобедат президента Байдън, който, ако си спомняте, само преди няколко седмици беше категоричен, че ще продължи над преварата. И всъщност цитирам негово изказване, което той каза: само Господ може да ме спре да продължа да бъда кандидат на демократите. Така че това, което се случи, беше наистина безпрецедентен силен натиск от страна на влиятелните демократи и конгресмени и сенатори, които да принудят най-вече съпругата на президента Байдън, Джил Байдън, която всъщност беше най-яростният привърженик това той да продължи своята президентска кампания. Продължавам мисълта ви с следващия ми въпрос, който касае семейство Клинтън, които между другото подкрепиха Камала Харис веднага след оттеглянето на Байдън. Това е информация, която сравнително прясна имаме и ние тук от международните агенции. Очаквано ли е това? Името на Камала Харис не е нещо ново, може би? Не е ново, но не е еднозначно. В момента има една еуфория покрай нейното име, защото все пак тя беше вице-президент и на Джо Байдън и за това се смята за наследник на неговата политика. Но, например, семейство Обама и бившият президент Барак Обама не се изказва по-скоро въздържано относно нейната кандидатура. Излязоха също и последни резултати и проучвания социологически и всъщност Камала Харис няма кой знае колко по-добри показатели от тези на Джо Байдън. Всъщност нейната подкрепа сред демократите е само с 1% по-висок от този на Байдън. Хората, които не подкрепят, са над 57%. Така че все още ще видим дали тя ще бъде всъщност основният кандидат, който ще получи одобрението на своята партия, защото имайки предвид, че Джо Байдън спечели с 90%
номинацията за кандидат президентската превара. Това означава, че 90% от делегатите на Конгреса, на демократите, да, са тези, които искат Джо Байден да продължи. И всъщност някои от тях ще заподозрят този вътрешнопартиен преврат и Камала Харис като част от него. И не е сигурно дали те биха прехвърлили своята подкрепа и своите гласове на нея. Завъртяха се, между другото, възможни заместници на Байден. Това са губернаторите на Калифорния, на Мичиган, на Илинойс, на Кентъки. Как ви звучат тези имена? Умишлено не ги изброявам всички, а просто посочвам къде са губернатори. Да, губернатора на Калифорния, Нюсъм всъщност е един от най-силните кандидати на демократите. Той е, така да се каже, лицето на либералите и всъщност Калифорния е щата, който носи знамето на либерализма в Съединените щати. Той самият побърза да се откаже от надпреварата, макар че според мен беше един от най-сериозните конкуренти на Камала Харис. Той е много силно критикуван относно последните реална ситуация в Калифорния, огромната безработица, оттичането на капитали, това число и последно от милиардера Илон Мъск, който премества целият свой бизнес от Калифорния в Тексас заради политиката, която води губернатора Нюсъм. Така че в момента той е под много тежка критика, как той се справя с един от най-богатият, най-влиятелен щат в Съединените щати. И за това, според мен, той побърза да не опетни все още името си като кандидат за президент. И още нещо на финала, тъй като сме в абсолютно рамката на спекулациите за това кой би могъл да замести Джо Байден и да се бори наистина с Тръмп ноември месец. Мишел Обама, понеже споменахме семейство Обама по-рано, Мишел Обама, която на нас не е добре позната като първа дама, като съпруга на Барак Обама, който беше президент, възможно ли е тя наистина да получи подкрепата на демократите? Доста солидна подкрепа и да се изправи така достойно срещу Доналд Тръмп. Като казвам достойно, визирам гласовете, които може да събере в надпреварата. Тя е наистина идеалният кандидат за демократите, чернокожа жена, кандидат за президент, и тя наистина би могла да победи Байден, извинявайте, Тръмп в предстоящата надпревара. Въпросът е, че тя категорично отказва до този момент да се включи в надпреварата. Тя беше скептична относно и втория мандат на президента Обама, т.е. тя определено не желая да се включва в кандидат президентска надпревара. Така че за момента демократи са много объркани и разединени, което в момента продължава да помага на републиканците да изглеждат обединени и силни. Какви са финалните ви думи с оглед на прогноза, която правите? Ако изобщо смеете да правите прогноза към днешна дата, връщам назад и към атентата срещу Доналд Тръмп, за който много говорихме, много разказваха медиите, експерти и така нататък. Какво очаквате на практика? Как да финишира тази надпревара ноември месец? Как ще финишира? Ако Камала Харис наистина получи одобрението на делегатите и се изправи срещу президента Тръмп, това не означава, че тя ще има огромен успех в президентската надпревара. За момента републиканци изглеждат изключително силни. Тяхната конференция беше изключително активна и агресивна в добрия смисъл на думите. Републиканците в момента са в подем. Демократите са объркани. В момента са разделени. Кой да бъде техният представител? И според мен тази тежка позиция, в която са те, няма да може да им помогне в следващите няколко месеца да се оттърсят от своето объркване. Така че в момента, ако така продължава ситуацията, републиканците и Тръмп ще спечелят предстоящата надпревара. Има ли според вас изобщо, извиняйте за директния въпрос, пак сме в сферата на спекулациите, но има ли някой изобщо според вас в момента от въртените имена като потенциални заместници на Байден, който да може да пребори Тръмп след всички други предпоставки и събития, които съпровождат неговата фигура, личност през последните седмици?
Смяната на кандидата в последния момент, няколко месеца преди надпреварата, може би беше най-лошия сценарий, който можеха да има демократите, но той беше задължителен поради наистина очаващото представяне на Джо Байден на дебати. Предстоя следващ дебат септември месец отново между двамата кандидати. При оттеглянето на няколко силни кандидати, като губернаторите, които вие споменахте, нежеланието на Мишел Обама да се включи президентската надпревара. В момента единствено Камала Харис явно е готова да извади горещи картофи, така да се каже, от огъня, но тя категорично не обединява всички демократи и леви виждания на американците, така че ще е много-много трудно да победи в момента един много силен, много обединен и много надъхан, бих казал, републикански отбор. Благодаря ви, господин Киремечев, за приятата покана да се включите в нашия ефир, макар и от разстояние. До нови срещи, ще ви очакваме и в студиото. Професор Румен Кънчев е тук при мен. Ставам да го поздравя, защото нямах тази възможност сега. Професоре, драго ми е, добре дошли. Експерт по международна сигурност, геополитика, бивш заместник министър на отбраната също така. Професоре, с вас да погледнем към ракурса на отбраната и изобщо тези избори, които ще видим финиширани на финала ноември месец в Съединените американски щати. Какво отражение очаквате да дадат на конфликтите в световен мащаб? Първо, войната в Украина. Между другото, Зеленски благодари в своя позиция на Байден за помощта, която е предоставена на Украина от Съединените американски щати. И втори път, малко по-късно, да погледнем и към Близкия изток, напрежението, което наблюдаваме там. Ами, аз гледах снощи коментарите във връзка с излизането на Байден от състезанието до 3 часа по CNN. И не мисля, че ситуацията е толкова отчаиваща за демократите, тъй като Камала Харис, въпреки че тя е жена, въпреки че е чернокожа и така нататък, няма голям политически опит, а в демократическата партия има 7-8 много влиятелни течения и тя трябва да успее да ги убеди. Тя може да изиграе в този тежък момент за демократите и обединяваща роля. И второ, въпреки това, което се случи на дебата между Байден и Тръмп, аз не мисля, че чак толкова гигантски авторитет има президента Тръмп. В момента, според изследването на общественото мнение, разликата е около 3,74 точки между двамата. В полза на Тръмп. В полза на Тръмп. Ако сравним 2020 година изборите в някои от щатите, например, в които доминират демократите, имаме 10-12% разлика. И тези щати ще подкрепят и днес, и сега в тази ситуация демократичният кандидат на демократите. Същевременно имаме много тежки проблеми, други, които са свързани с самата политика на президента, бившия президент и може би бъдещ Тръмп. Както знаете, преди две седмици завърши съмита в Вашингтон. На този съмит бяха приети ключови решения и той беше под влиянието, под мотото за Украина. Украина като стратегически компонент на западната система за отбрана. В точка 7 на комюникето, което беше написано след срещата и което е есенцията на тази среща, се казва, че ние никога няма да признаеме неспазването на законите, на международните закони, на законите на международното право и незаконното анексиране на чужди територии. И се посочват тези територии, които Русия е анексирала. И в следващото изречение също така няма да признаеме никога анексирането на Крим. Ако това е централният тезис на НАТО към момента, а централният тезис на Тръмп е, че аз ще реша тая война, аз ще реша този конфликт, възниква как така той ще го реши. Той може да го реши по един единствен начин. Тъй като президента Путин побърза да каже в две свои интервюта, че може да има преговори, но само при едно положение, че Украина подпише капитулация. Тоест, ние останем на тези позиции, които сме завзели. За Крим изобщо не се говори. И същевременно тя се откаже да бъде член на НАТО.
Тоест, при тази позиция на Русия, ми е много, много интересен е въпросът как, който и да било, не само Тръмп, би могъл да реши този конфликт и да бъде подписан мир. Добре, обаче, тук има нещо много, много голямо като нюанс, и то е, всъщност, американците, това тема ли е за тях? Понеже и този разговор съм водила и се оказа, да, че за кампанията темата войната в Украйна и позицията на Съединените американски щати, въоръжаването, финансовата подкрепа и така нататък, не е особено голяма тема за американското общество. Или поне не е водещата тема. Мисля, че да, не бих могъл напълно да съглася с една такава оценка, защото американците се интересуват от тези неща. Сега, масовият американец едва ли се интересува точно от тези неща, както всеки масов гражданин, независимо коя е страна, той се интересува от заплатата си, от пенсията си и така нататък. Мисълта ми, тази тема ще повлия ли на вота? Това е въпросът. Но, значи, тази тема няма да бъде вкарана в дискусия. Тя не беше вкарана между Байден и Тръмп, както знаете. Да. Даже НАТО не беше вкаран в тази. Какво ще бъде? Какво стане с НАТО? И затова го задавам и този въпрос. Доколко Но имаме две различни позиции по отношение на Украйна. Демократите нямат теза за мир и за разрешаването на този конфликт чрез мир. Те не говорят, ние имаме план за мир. Байден анонсира веднага, аз мога да реша конфликт и мога да направя мир там. И второ, има много остри критики от републиканците за политиката, военната политика на Байден, като го обвиняват за две неща. Първо, че през неговия мандат имаме две войни, т.е. Америка допусна да имаме две войни в Близкия изток и в Украйна, Русия. И второ, че Байден не е отделил достатъчно средства за подготовка на армията, на американската армия, която има некомплект от 65 000 души, съгласно една статия на О'Брайен, който е виден републиканец в последния брой на Foreign Affairs. И друго, вместо 570 американски бойни кораби, които Америка имаше до 2016-17 година, сега са около 300. Същевременно занижено е производството на новия клас подводници Вирджиния, нали, специална подводница, атакуваща, и новия клас подводница Колумбия, която е носител на междуконтинентални балистични ракети. И се казва, че Тръмп, ако дойде на власт, тази програма ще бъде изпълнена до края на мандата му, т.е. до 29-та година. Така че проблема за армията, за американската армия, е много важен и за републиканците. Още повече, че се набелязва една тенденция, която не е от вчера и не от днес, още от първият мандат на Тръмп, че неговият акцент и големият стратегически проблем и на републиканци, и на демократи, те не го крият, не е Русия. Големият проблем е Китай и пред трансформирането, това, което в момент се извършва, на китайската икономическа мощ, който те имат вече около 19 трилиона годишен брутен национален продукт, трансформирането на тази мощ във военна мощ. И производството, масираното производство на оръжие, включително междуконтинентални балистични ракети. Тоест, така стои въпроса с армията в лагера на републиканците. Те силно се интересуват от това, но се интересуват с гледна точка на битката, която трябва да изведат в Азиатско-Тихоокеанският регион и знаете друго, което, защо е тая битка, тя е много логична, защото на всеки 4 месеца Китай вече прави учения около Тайван. Тези учения не са случайни. Определени анализатори от секретните служби, които стават анонимни, но се пускат такива информации в специализираните издания, казват, че до 2029 година се открива един прозорец, в който Китай може да атакува и да присъедини това малко островче пред архипелага. Тоест, ние можем да очакваме от тази гледна точка една война и там, и в този регион. Конфликти в този регион. И затова правилно Тръмп, експертите на Тръмп, както и на Демократическата партия, силно се интересуват какво става в Азиатско-Тихоокеанският регион, но едните от тях, демократите, не загърбват Европа.
Добре, професоре, на финал сме на нашия разговор и ще си позволя да повторя въпроса, който зададох и на господин Керамичев, да го задам и на вас. Ако смеете да правите прогнози, изобщо смятате ли, че ще излезе достоен, силен кандидат от демократите, който да се справи срещу Доналд Тръмп? Няма да изброявам пак всички имена, които се завъртяха и продължават да се въртят в медийното пространство. Споменахме ги преди малко. Значи, аз мисля, че кандидатурата на Харис е просто необходима. Няма друг, който за толкова кратко време да бъде вкаран в течението, както на външната политика, така и на отбранителната и така нататък, основните приоритети, които има всеки президент. Смятам, че при една спокойна и точна кампания, която демократите да организират на Харис, тя може да се представи доста, доста достойно и дори неочаквано, защото не всичко е загубено. И защото тя би могла да бъде възприета от демократическата партия като точка на обединение, тъй като виждаме, Байдън не успя да свърши поради здравословни причини това, но Харис може да го свърши. Тя е 59 годишна. И друго, което искам също да кажа, поне аз виждам така, в лицето на Байдън и лицето, да речеме, на Путин, до някъде и на Тръмп, ние виждаме дейци от старото поколение, поколението на студената война. И ако, погледнем в детайли отношенията Русия-САЩ, те се водят по правилата на студената война. Ние сме твърди, казва Путин, ви нанесеме ядрен удар. Американците казват, ние сме твърди, няма да ви отстъпиме нищо. Това е точно диалога на студената война. Харис е 59 годишна. Тя е била на 18 години, когато е завършила студената война. И ако си спомняте, Байдън каза, че моята задача сега последна е да предам щафетата на младото поколение американски политици на Демократическата партия. Може би е добре да разглеждаме Харис като това следващо поколение политици, да, които биха могли да поемат с достоинство щафетата, която им подават големите стратези, които спечелиха студената война. Много скоро